Ето, веднага откриха Блохина. Нека сега видим и София Рафаели за нейното изпълнение с лента. Трябва да извади. Съжаление, тя не оцеля на лента. Един от най-оригиналните елементи не се получи. Преди това доста време не можа да види възелок. Преди това доста време не видя. Пируета с бумеранга не се получи, да. Това, което никой друг още не прави, само тя го прави. Този пирует в този начин, с тази техника с лента. Много е оригинално, когато стане, но за съжаление не стана. Преди това няколко поредици от елементи с възел. Ще видим. 24850 за Вердес. Ето тук повторение все още от... Ето тук ясно се вижда възела. Да, нашите зрители могат почна да го видят. Малко преди, не малко, доста преди това започна този възел. Вие го видяхте в началото, още когато го върза. Това е професионалното око на един съдия. Ето и пируета което, с бумеранга. Което, за съжаление, също не стана поради грешката с уреда. Жалко наистина, защото много добър сезон за направи София и до тема, както и в Българската национална телевизия. 16850 за София. Очаквано, ниска оценка.